Извода е, че дружбата ни с ДПС ни донесе този отлив от 100 000 гласа. И дружбата с ППД без 100 000 гласа, това е резултата от най-простичко по градовете. В никакъв случай ние от тук нататък не бива да влизаме в безпринципни коалиции. Българските граждани излязоха, гласуваха и оставиха ГЕРБ и ДПС в миналото. Това, което протеста си беше поставил като цел. В този следващ парламент единствената политическа сила, която може да гарантира европейския път на България, е Продължаваме промяната Демократична България. Със сигурност корупцията прониква във всяка една партия, която участва в управлението. Остави ни по-глупави, като нас от ГЕРБ и ПИДБ, да се избиеме помежду си. Мъдрия народ е казал, двама се карат, третия печели. Това е победа на надеждата над недоверието, това е победа на свободата над страха. И най-сетне, това е победа, ако щете, и на морала. Стефан Чефо, един от най-популярните блогъри, автори на интернет предаване, така нареченият подкаст. Добре дошъл, Чефо. Чести почитания. Много се радвам, че си пак след известно прекъсване в студиото на Честно казано, защото моментът е много сърцат, много мобилизиращ. Има нужда от клипове. От чувъркане на темата отново и отново, барем прогледнем. Може ли изобщо да се говори за надежда, цитирам Румен Радев, при резултата от тези избори и при съотношението на силите, които се очертават в новия парламент? Знаеш ли, Люба, аз по принцип съм краен оптимист. Аз помислих, че само краен. Ама не. Не. Бил съм и краен в някои направления. Вече мога да кажа, че съм смирен доста и това, което създавам, гледа да бъде по-диалогично, а не толкова да размахва пръст. Но след резултатите на последните избори и конкретно резултатите при нашите най-млади Gen Z сънародници, някак си тази надежда не ми стои на дневен ред, не ми стои на преден план. А какво са виновни Gen Z сънародниците? Ние много обичаме да се надяваме именно в тях, да се уповаваме на тях, на това те как могат да поведат нещата. Ние виждаме обаче как и те гласуват. И виждаме разпределението на техните гласове. За което аз, разбира се, имам своите обяснения. А какви са те? Много ми е любопитно. Ние не можем да се фокусираме в важните неща, като общество, като народ. Много лесно можем да бъдем водени за носа и, например, един от най-притеснителните факти е именно това. Ние сме на последно място в Европа по медийна грамотност. Това винаги е било... Грамотност даже бих казал. По всякаква грамотност, да. Финансова, функционална, каквото се сетиш, да. Това е на дневен ред. В смисъл, това е нещо, което ние трябва да се стремим да променим. В същото време ние как ще го променим, когато нямаме властта? Визирам ние, хората, на които им пука наистина за една България, част от силна Европа. Така че е малко една улица, която стои като задънена. И резултатите на Gen Z го показаха. Защото ако наистина следиш малко от по-далеч политическата реалност, не само няколко месеца назад, а няколко десетилетия назад, можеш да свържеш 2 и 2 и да направиш 4. Защото, да кажем, ако в учебните планове ние комуникираме с нашите най-малки сънародници, учениците, всъщност каква е ролята на Българската комунистическа партия. Тоест, да има истински учебници по история, а не съчинени. Учебници по история, които също насочват вниманието към първите години на демокрацията. Ние по-настоящем имахме президент, който беше издигнат от руското разузнаване. И това е един факт, който е неопровержен. Плаши българите. То, че не ги плаши, това е ясно, но той е на 100%. Той е признато дори от руското разузнаване. И това е нещо, което наистина веднага трябва да ти светне. Не светва. Обаче искам да ти кажа следното нещо, понеже ти се върна в думите си десетилетия към началото на нашата демокрация. Gen Z
поредното излъгано поколение. Предишните, които бяха Y, алфа и там не знам какви още, от буквите на латинската азбука, да не бяха излъгани поколения. Първото поколение, което беше най-излъгано, е което повярва, че в България ще се случи автентична демокрация. И това се случи и след краха на банките, и след превръщането на България в абсолютно дрипава, както казваше професор Чирков, обрулена държава. Защо сега аз да обвинявам Джензи, а при положение, че учебниците по история са еднакво зле написани? Разбира се, те нямат пряка вина. Те са резултат на всички поколения преди тях. В същото време е доста тъжно, когато осъзнаеш, че ако кажеш на 10 джензита думата лустрация, например, какво тя значи? Дали отсъства, дали присъства в България това нещо, дали се е случило, дали ако се беше случило, щеше да има някакво различно развитие на нашата държава. Аз съм убеден, че 8 или 9 бройки от тези 10 нямат и идея какво би значило тази дума. Но това означава, че другите, по-старшите поколения са виновни спрямо тях наистина. Защото аз неведнъж на себе си го казвам и даже в твоя подкаст мисля, че го казах, когато участвах, че в Библията пише не дей да лъжеш, а не пише не дей да се лъжеш. Нали е така? Да. Значи тези, които лъжат и са лъгали като директива, като полицейски модел, като милиционерски, чингисарски модел, те са виновни, че Джен Зи не знае какво означава лустрация. Не е ли така? Безспорно. Безспорно, може би единственото преимущество на тяхното поколение е, че наистина имат много източници на информация, разнородни места. Казвам преимущество, защото в крайна сметка в това преимущество ти можеш да намериш истината, колкото и двуполюсна да е тя понякога. Но, обръщайки поглед 45, 50 или 70 години назад, виждаме, че истината е била една, спусната отгоре. Да, но сега се появява в поредните протести един героичен летец, като Румен Радев, който започва да говори на езика на джензитата. Той казва, ще съборим модела, когато долу корупцията и така нататък. Кой е виновен в този тип взаимоотношения? В край на краищата имаш 200 000 души на площада, колкото ги броиха. Много от тях не са свикани по политически причини, а чрез тяхните източници на информация. Тик ли беше, ток ли беше, какво беше там. Да. Но там на площада имаше трибуна и на трибуната имаше политически лица. Някой да произнесе думата лустрация? И ти си права. И ти си права и всъщност самият доскорошен български президент и настоящ победител в изборите, той изобщо не се е качил на трибуната на тези протести. Тоест, тези хора са имали избор. Може ли са да предпочитат нещо друго? Тяхното мнозинство, разбира се. И в последствие можем да видим, за мое огромно съжаление, че се прави едно твърдо нечетене между редовете от тяхна страна. И трудно да се различи кое какво е в толкова сложния пейзаж, така или иначе. Така е, абсолютно е вярно това, което казваш. Да, на мене ми се струва вярно. Това, което ми се струва като въпрос обаче е опита едни протести да бъдат овладяни, да бъдат осребрени от когото и да било. В край на краищата ти виждаш, че ППДБ, които се самопровъзгласиха за техни организатори, не спечелиха кой знае колко много от това, но пък се държат като победители. Имат ли основание при положение, че с ГЕРБ, когато всички оплакват, да, имат почти едни и същи резултати? Къде да разберем кое е силната, кое е слабата страна на тия хора? Някакси ми се струва, че винаги от страната на злото винаги е по-лесно. Там сякаш има един вожд и много индианци. При нас е обратното. Без да се зачислявам към някакви сили на доброто, но да кажем към тези хора, на които симпатизирам.
към тези, които могат да различат най-малкото преимуществата на демокрацията от диктатурата, там виждаме много вождове, малко индианец. Всеки дърпа към себе си, егоцентризмът е на страхотно голямо ниво. Видяхме в изминалите 2 дни как отново пък започнаха да се карат за някакви листи, нападки, лични престрелки и прочие. Това е голямата трагедия. Тези имат имена този път. Асен Василев, като един от лидерите на протестите, и не иска да пусне Манол Пейков, един от лидерите на борбеното говорене в парламента, да стане депутат, защото мисли откъде. Това са дребни сметки. Защо те вземат връх? Аз това не мога да разбера. Защо те вземат връх сред демократично нагласените хора и демократично нагласените хора не отиват да гласуват? Да. Знаеш ли, аз точно за това, в това, което създавам в интернет, реших да направя една крачка назад. Не толкова да се засиля, колкото наистина да мога да въздействам по малко пак да кажа, диалогичен начин. Защото ми се къса сърцето от това колко малко идеалисти има в демократичната общност и колко много хора, за които е много по-важно те как стоят в пространството, те кои са и как им се скандира тяхното име. Това е голямата трагедия на хората, които наистина искат европейска България. Актьорът в теб говори за суетата като грях. Да. Политически грях. Това е много интересно, между другото, като обрат. Това ли му казваш, дадох малко назад? В смисъл, започна да се отнасяш по-критично към себе си, за да можеш да видиш какво се случва с тези, които спират да се отнасят критично. Ами да, и не искам да си щупя идеализма и истинската вяра, да не се отвратя до такава степен от тези хора, които би трябвало да са мои съмишленици. Само преди че хубав лапсус направих, видя ли? Само преди година, когато ми се случи случката с пуснатата фалшива новина по мой адрес, това беше много показателен момент от моята биография. Защо? Какво се случи? Ами тогава видях нагледно как хора, които би трябвало да са на моя страна, че нали, ние вярваме в едно и също нещо. Ние вярваме малко фалшивата новина, да не всеки следи новините за тебе. Ами да, че съм вземал N на брой пари, които изобщо не съм вземал. За пропаганда, забележи. То е класическо смисъл. Да. Кремъл обича да си пришива тия неща. Купен демократ. Да, абсолютно. Класика смисъл. Това си от едни от най-популярните ходове. Те не могат да ме изненадат. И тъжното е, че пък се изненадаха много хора, които би трябвало да са мои съмишленици. Да ти вярват. Да имат доверие в теб. Да ми вярват и да сме като едно. И точно тогава се замислих, защо бе? Мамка му, с извинение, защо сме такива? И това е големия проблем, че ние сме зле организирани, а злото някакси винаги се събира много по-лесно. Дали помниш, май Кърт Вонегът беше казал, колко жалко, че ангелите не могат да живеят в мафия. Не става. Не става. Въпросът е в това, че контрапропагандата, това, което толкова модерно се нарича хибридни атаки, винаги действа на признака на разделението, на взаимната омраза. Няма, това, което ти казваш, няма медийна грамотност, която да... Ти защо не се занимаваш с това? Да разказваш на твоите зрители какво означава това. Ето, Чефо е купено демократче. Дават му под масата едни парички и той става почитател на Украйна. Нали? Ето ти един пример, който можеш да разкажеш. Всеки ден можеш да го правиш. Защо не го правиш? Правя го всъщност. В контекста на моите разговори с различните гости винаги намесвам, независимо от госта, темите за гражданското общество, за нуждата от гражданска позиция и медийна грамотност, уникално лошия информационен пейзаж, в който живеем. Това си ми е моята личен кауза и аз няма да отстъпя от нея. Просто, за съжаление, една птичка пролет не прави. И се убедих. И дори да сме 2, 3 или 5, когато срещу теб имаш толкова добре смазана машина, толкова много
агенти, които са от десетилетия тук. Ние изглеждаме на Те някакви... само се самовъзпроизвеждат. Ама разбира се, ние изглеждаме на някакви пълни аматьори, които само се хапем и се чудим как аз да изглеждам малко по-готин и малко по-разбираш нещата от колегата влогър. Добре, много ми е интересно следното. Първо, ти от самото начало на твоя подкаст, на твоето предаване, държиш линията Русия е агресор и не си отстъпил от нея. Защо обаче тази линия сред българската публика, която и да е тя, не е толкова популярна и толкова заразителна, вайрал, както проруската, путинистката пропаганда в устата на Карбовски или на един, който нарича себе си Дачков, но всъщност не се нарича Дачков, а играе чужда роля. Нали? Това няма да го говоря. Защо? Голямата разлика между журналистиката, аз в никакъв случай не се пиша такъв. Аз не се пиша, знам. Аз съм просто един аматьор, който обича да си говори с непознати хора. Но аз знам каква е разликата между журналистиката и пропагандата. Журналистиката иска да задава въпроси, пропагандата да дава отговори. И да прави внушения. Само дето им слага фалшиви въпросителни знаци. И ние винаги ще сме стъпка зад тях. Те винаги ще са стъпка преди нас. Да, но в това е моята равносметка. Така е. Съгласявам се с тази дефиниция. Това, което не разбираме, защо и Борисов, и Румен Радев, и други политически лидери с претенция за сериозност отидоха при тези, които задават отговори. Защо отидоха при Карбовски? Защо отидоха при онзи другия? Защо отидоха при една жълта журналистка, толкова жълта, че е заприличала на китаец в душата си? Малко задаваш риторични въпроси. Това е истината. Естествено, че няма да седнат тук при теб, защото ти би ги запитала някой въпрос. Не биха дошли при мен. Въпреки на цялото мое незнание, отсъствие на журналистически опит, цялата младост, ако щеш, аз знам какво да ги питам тия хора. И те няма да дойдат именно защото аз знам. Най-интересното е, че те отиват при тези, които се славят като оригинали, независими, много с шаш, нали, всички такива. Какво става? Каква е тази подмяна? Пропагандата предизборната мина през този тип, през тия типажи, през жълтото, през това, което се прави на агитация. Откъде на къде? Защо? Така наречените имиджови интервюта. Той отива там да си лъсне имиджа и това ама публиката го гледа, казват. Работи. А купуват ли се, според тебе, гласове, такива гледаемост? Ако говорим само за медиа, за интернет. Само за интернет. Да, разбира се, да, това си е редовна практика. Тоест ти си заплащаш и видеото ти се промотира. Тоест това, което виждаме... На кого заплащаш? На платформата. За реклама. Като за реклама? Да, и това са евентуално истински такива гледания, точно така. Но все пак това е финансов ангажимент, сериозен. Да. Тоест някой трябва да подхранва този тип гледаемост. Със сигурност, но за съжаление, в конкретните случаи тези гледания са истински, на истински хора, които наистина са цъкнали там. Без някоя реклама да им е излязла и ти можеш да отсъдиш по това по количеството на коментарите. Тоест, когато видим едно видео с много гледания и много коментари, очевидно тези хора са си цъкнали по своя воля. Ако са изгледали реклама... А защо 150 хиляди гледания са толкова много, според теб? В България това се смята за някакъв рекорд. Само в една съседна западна страна това е нищо и половина. Как тези гледания се отразяват на качеството? Аз това се интересувам. Не се. Директно мога да ти кажа, не се отразяват. А ти защо държиш на качеството? Защото може би не държа на количеството и затова мога да се дефинирам малко като по-нишов и нишово присъствие. Може ли човек през интернет присъствие, през блогърство да печели толкова добре, че да бъде политически независим? Или да не печели чак толкова добре, но да бъде овладян политически, от себе си? Много зависи на коя страна си. Ако си на страната на демокрацията, вярата в доброто, вярата в човешките права,
ще ядеш много бутуши. А ако се продадеш, ще си правиш съдържание, ще си правиш гледания, ще си капитализираш и ще ти е спокойно. Ясно, разбрах. Колегата Налбантов нещо иска да те пита, но не мога да разбера от... Какво ще публикуваш в следващото в подкаста ти? Епизод с Папи Ханс. Много е революционно. И само да ти кажа, че си говорим доста с него за обществото. Именно това искам да кажа, че дори някой турбопопулярен човек да дойде при мен, винаги отивам на там. За мен това е Папи Ханс е син на писателката Кристин Димитрова и на един страхотен писател, литературен критик Владимир Трендафилов. Да. Така че има там онези първи 7 години, които поставят дори турбопопулярността на здрави основи. Да. Така че хубаво ще гледаме Папи Ханс. Аз много харесвам неговите неща, неговите изпълнения и неговата самоирония, която никой не разбира. Може би само аз... Много е талантлив. Това е истината. На мен ми е идол по много показатели. Чудесно. Това беше Стефан Попов-Чефо с коментар за надеждата на Румен Радев, че моралът е победил страха. Оправдават ли се надеждите или пропагандата побеждава дори в този тип трудни победи? Продължаваме нататък. Честно казано, с Люба Колезич остава да видите. Изкупителните жертви на протеста и гневът на родителите, когато бият децата им. Месеци след арестите през декември продължават абсурдите в историята за задържането на 21-годишния Ники. Полицейско насилие, подхвърлени доказателства, отказан достъп до адвокат и до медицинска помощ. Слушаме разказа на неговите майка и сестра Десислава и Йоана Алексиеви. Настава ли ново прегрупиране сред джуджетата с оставката на Борислав Сарафов? Гостува лидерът на БОЕЦ Георги Георгиев, който неотдавна с съмишлениците си опита да блокира кабинета, заемен вече неправомерно от Сарафов в Съдебната палата. И още, разказваме за една гавра с избирателното право, което беше потъпкано в неделя. Останете с нас. Продължаваме веднага след рекламите по Евроком.